Нека позная. Срам те е да започнеш да ходиш в залата и да тренираш. Знам какво е да се чувстваш не на място и още по-добре знам какво е да влезеш в фитнеса, да си новия човек в залата и да се чувстваш, че всички те гледат, а дори може и да ти се смеят. Самата истина е, че всъщност на никой не му пука, че си отишъл в залата, защото ти си там за себе си, както и всички други хора са там заради самите себе си. Никой не те гледа, никой не те обсъжда, никой няма да ти каже абсолютно нищо грубо. Дори мога да кажа, че може би най-позитивната общност е фитнес общността. Но ако наистина все пак ти е толкова срам да отидеш в залата и да започнеш, има много по-лесен начин. Може да започнеш с леки упражнения вкъщи, клекове, супермени, малко упражнения с гирички. Разбира се, тези неща е хубаво да се правят отново по правилен и добър начин, за да можеш да имаш после увереност, за да отидеш и в залата. Ако искаш да ти изпратя цялостна програма за домашни тренировки, коментирай тренировки под това видео, за да ти изпратя.